Здравейте! Днес е 29 май 2013 година и имам огромното удоволствие да определя печелившите в нашата кампания Еврофутбол дава повече, която се състоя от 19 април до 19 май тази година. В нея, както виждате, участваха всички талони, които са на минимална стойност 10 лева в всички програми в Еврофутбол за спортни залози. В нашата кампания Еврофутбол дава повече ще определим трима печеливши. Един от тях ще вземе 1000 лева, другия ще вземе 2000 лева, а последният печелив ще вземе ето това чисто ново Peugeot 301, което ще бъде негово до края на тази седмица. Както виждате, целият багажник е пълен с хора, които могат да претендират за тези награди. Сега ще размешам хубаво всичките талони и няма да гледам. Ще започнем с определянето на допълнителната парична награда от 1000 лева. Хубаво бъркам надълбоко, разбърквам и избирам ето този талон. Велислав Йорданов, второто име Валентинов Йорданов. Велислав Валентинов Йорданов, 76-ти набор от 4-ти регион, печели 1000 лева, честито на печелившия. Сега ще определим и втория печеливш, този път на допълнителната парична награда от 2000 лева. Отново размесвам, хубаво бъркам надълбоко, много надълбоко. Вадя един лист с талонче. Името е Кънчо Йорданов Чочев от град Горна Оряховица. 56-ти набор е човека. Пак ще повторя, Кънчо Йорданов Чочев от Горна Оряховица печели 2000 лева от Еврофутбол дава повече. Честито на тези двама печеливши. Сега настъпва най-вълнуващия момент. Виждате го това прекрасно бяло Peugeot 301 ново. Очаква своят нов собственик. Сега ще се опитам максимално дълго време да ровя във всички части на този багажник. Отново очакваме с интерес, бъркам много надълбоко и вадя този талон искъде. Печелившият се казва Минко Делчев Минков. Отново от Пловдивски регион, 79-ти набор. Отново ще повторя. Минко Делчев Минков печели ето това чисто ново Peugeot 301. Сега според нашите правила ще изтеглим първа резерва за Peugeot и втора резерва за Peugeot, ако не успеем в рамките на правилата да се свържем с Минко. Така че в момента ще определим първият резервен участник, който има вероятност да спечели това Peugeot. Това е Петко Георгиев Чалов, 82-ри набор. Само за момент, за да ви го покажа и него. Петко Георгиев Чалов. Сега ще определим и втората резерва, която има вероятност, ако първия спечелил Peugeot и първата резерва се откаже и не го намерим в подходящото време спрямо правилата. Това е Йордан Василев Спасевски. Роден на 1 юни 1979 година от 11 регион. Това е втората резерва. Йордан Василев Спасевски. Сега отново ще прочета и ще обявя абсолютно всички спечелили. Ще започна с Велислав Валентинов Йорданов, който спечели 1000 лева. Кънчо Йорданов Чочев от град Горна Оряховица печели 2000 лева.
И тази прекрасна кола, чисто ново Peugeot 301, печели Минко Делчев Минков, роден на 20 януари 1979 година. На всички печеливши честито, а на всички останали, които участваха в нашата кампания Еврофутбол дава повече, пожелавам им успех и с следващата ни кампания, която тече в момента, Почувствай тръпката.